студиото вече е Петър Чобанов, бивш министър на финансите в кабинета Орешарски, сега депутат от ДПС. Здравейте. Здравейте. Веднага да ви попитам, как решихте и избрахте вота на недоверие към кабинета Борисов да бъде на тема здравеопазване? Каква е логиката? Това ли е най-слабото звено на кабинета? Да, въпросът е логичен. До него, до отговора му се стигна след серия от консултации, както видяхте, между парламентарните групи на ДПС и на Българска социалистическа партия. Така че заедно екипите, които преговаряха, решиха да се спрем на този ресор. Ресор, в който слабостите са видими. Ресор, в който в момента тече скандал, който не е пряката причина за този вод, но то е следствие от начина на управление на този ресор. И както заявихме и днес, това е един опит да предупредим какво ще се случи след 1 април, когато ще влезе новия рамков договор. Хаоса, който може да настъпи в системата, виждаме, че все още нямаме никаква яснота по отношение на двата пакета. Освен това са залегнали правила, които ако се следват, ще доведат до голям субективизъм, опит за централизация, без да се даде ясен отговор на въпроса, промени ли се нещо в системата. А за да има реална промяна в системата, трябва да имаме демонополизация на каста, нещо, за което Движението за права и свободи отдавна настоява, но все още обществото и самия парламент като че ли не е озрял за тази идея. Попитах ви, защото ще ви кажа сега как изглеждат отстрани нещата. Министър Москов е министърът и политикът, който най-яростно говори срещу ДПС. Тук няма съмнение, нали? Малцина се говори от министрите. От министрите. Дали това не е удар и, така да се каже, империята отвръща на удара? Затова просто избрахте здравеопазването. Искам да кажа, с всички други ресори нещата са много, много по-добре. Това, не, питам. Както виждате, не е политически удар. Обсъждаха доста ресори, но все пак това е един от най-важните ресори, който засяга здравето и живота на хората. И трябва да си много предпазливи методите и действията, които се използват в този ресор, какво точно ще доведат, както казах след 1 април. А иначе не бива да персонализираме съответно министъра и да считаме, че самия министър е носител директно на този вод. Тази политика, ясно е, че министърът е най-отговорен, но тя се прави като цяло от управленски екипи, които в сферата на здравеопазването не са си свършили работата. Добре, сега във връзка с турбуленцията в ДПС, с детронирането на Местани от лидерството и от парламентарната група, помня, че един от упреците към него, освен всичко останало, беше, че той е авторитарен човек, че не е съгласувал действията на ДПС и на групата с депутатите и така. Затова да ви попитам, сега как взехте решението, че ще се включите първо във вота на недоверие, второ, че ще е точно в тази област? Събрали ви новото ръководство? Попитали ви дали сте съгласни да участвате в инициативата с БСП? Как се стигна до това? Естествено, стигна се по абсолютно демократичен начин след широка и дълга дискусия, която започна предходната седмица и продължи тази седмица. Възстановила се, доколкото разбрах, една практика, която е имало от преди време, т.е. да се провеждат наистина дискусии, а не ситуации, в които някой казва какво ще бъде решението и просто се търсят аргументи това решение да бъде факт. Имаше се дискусия, казаха се различни мнения, ДПС от наблюдението ми върху партията и най-вече върху работата на парламентарната група отстоява своите либерални евроатлантически ценности и взима решенията по демократичен начин. Този път всички бяхте съгласни, беше обсъдено, приехте, че да, така с БСП е. Ще... Така е. Беше обсъдено и правилото е, когато веднъж бъде взето решение в рамките на групата, това решение се следва от всички. Това е. Имаше ли някой против? Имаше ли предложение за други ресори? Не мога точно да цитирам, нали, самите. Да, предложение за други ресори, дали да е за цялостна политика, дали за конкретен ресор. Бяха обсъдени всички възможности, но се спряхме на този ресор, в който, както виждаме, и с текущия скандал са очевидни слабости. Тя и предстои да стартира тази фаза на така наречената реформа, която няма да доведе до нищо хубаво. Убедени сте, че наистина здравеопазването е слабото звено на този кабинет? Едно от слабите звена, което ясно показва липсата на реформи в този кабинет и то в областите, в които се ръководят така наречените реформатори. Точно това ще да ви попитам. Кои са другите слаби звена на кабинета? Тези, които да разбираме, че е от последното ви изречение, че слабите звена са звената на реформаторите. Това са сферите, в които чакаме да се случи нещо. Чакаме дълбока структурна реформа, която наистина да доведе до осъществяване на мечтите за много висок икономически растеж, но без структурни реформи такъв растеж е невъзможен. Така че от тук нататък е ясно, че трябва да се съсредоточи вниманието на цялото общество и на парламента. Точно върху тези сфери видяхме, че стигнахме до ситуация, в която министъра на финансите се опитва да прави реформи в останалите сектори.
Той знае, че трябва да бъдат направени реформи, защото иначе сметките в фиска не излизат. Но това показва, че министрите, съответните, които са отговорни за тези ресори, не са си свършили работа. От ваша гледна точка, кои са слабите министри, които не допринасят за реформите и не правят реформи и пречат на фикса в този смисъл? Ами това са всички тези, които извършват големи разходи. Пример, здравеопазването. Не сме видяли достатъчно и в сферата на образованието. Чухме разговора ви с министъра. Той има много добри намерения, но все още на практика не сме видяли те как изглеждат. Не са получили достатъчно обсъждане и оттам нататък вече не можем да видим наистина да се случва нещо, което да ни приближи до едно образование, което наистина е свързано с бизнеса, което наистина отговаря на нуждите на пазара на труда и има една по-дългосрочна перспектива, която отговаря и на проблемите с демографската криза. Това е един много важен фактор за растежа, труда и без образована работна ръка, ние няма как да имаме висок икономически растеж в бъдещ период. Докато не оправим образованието си, докато не успеем чрез образование да интегрираме на пазара на труда допълнително количество трудов ресурс, ние няма да можем спокойно да гледаме напред и да кажем да, потенциала ни за растеж е наистина висок. А кой е най-силният министър според вас? Нека да си дават оценка помежду си, все пак в рамките на управляващата коалиция, на опозицията не е работа да хвали отделните министри. Имаме. Нямате ли си фаворит? Не, не мога да имам фаворит. Като опозиция няма как да имам фаворит. Все пак виждаме, че има. Полагат се усилия наистина. Къде? Да се случват хубави неща. Къде, например? По отношение на фискалната политика, да кажем, се полагат усилия, но все пак те не успяват и няма как да успеят без реформи, няма как да успеят без наистина министрите да вършат работата си. Но поне чуваме оттам предупреждения. Казва се, ето, наистина може да навлезем в дългова спирала. Има проблеми. Именно, разбрах, че все пак фаворит ви е Горанов, но... Не, не ми е фаворит. Нямам фаворит. Похвалихте тази сфера, така по тази логика. Но ето, полагат усилия в тази сфера, категорично. Това не е малко. Опозицията не може да има фаворит. Въпросът ми е, че вие заговорихте за дълговата спирала. Самия Горанов на тази среща с бизнеса, организирана от Капитал, заговори, че ако дългът продължава да расте, много е вероятно така да се повишат и данъците. А колко повече да расте дълга? 16 милиарда са гласувани. Може ли повече? Дълга непрекъснато расте. И все още, за съжаление, не се вижда момента, в който той ще спре да расте. За да спре да расте, трябва да имаме значително намаление на бюджетния дефицит. Миналата година беше пропуснат шанса да бъде намален бюджетния дефицит. Наистина бяха събрани допълнително доста приходи, но като цяло те само допренесоха до нови апетити за разходи. Това доведе до актуализация на бюджета. Това доведе до пропуснатата възможност дефицита да спадне поне до 2%, така че да се покаже ясно и категорично, че се причупва тенденцията за нарастване на дефицитите и нарастване на дълговите. Оттам нататък ние не можем да характеризираме по различен начин ситуацията в дълга. Дали е дългова спирала, ще се види. Все още това, което помага да не сме на практика изцяло в такава спирала, са ниските лихвени проценти. Тоест, при тези ниски нива на лихвените проценти, плащанията, които правим за лихви, не тежат все още толкова много на фиска, но като дойде периода, в който тези лихвени проценти започват да се качват и станат по-високи, тези плащания все повече и повече ще тежат и оттам ще спъват възможности за икономическо развитие. Така че опасностите с дълга са ясни, но те се дължат на липсата на реформи. Тоест, тези, които харчат, разбраха, че могат да имат по-големи апетити за харчове. Тези апетити бяха удовлетворени в края на миналата година и оттам нататък не може да очакваме да имаме някакви съществени постижения по отношение на дълга. Тези харчове и тези нереформирани сектори ще продължават да тежат и тогава трябва да се отговорим на въпроса колко дълго може да поддържаме толкова високи дефицити. Е, колко дълго може? Не може много дълго. Трябва или тази година, или най-късно до година да е даден ясен и категоричен сигнал, че тези дефицити, тенденцията е обърната и те се свиват до много по-поносими нива. Или пък се приближаваме, ако икономиката расте с високи темпове, до балансиран бюджет. За сега подобни сигнали няма и оттам е нормално да повдигнем и дискусията как да финансираме тези разходи. Единият от начините, разбира се, чрез повишаване на данъците, което пък категорично няма да ни помогне. Аз чаках да попитам, Горанов каза, че това е някакъв вариант. Сега не беше категоричен. Вариант е да се спре нарастването на дълга, което може да даде глътка въздух, наистина за един определен период, но пък системите, ако не са реформирани, сият и към по-високото ниво на приходи, ще почнат да харчат още повече и това няма да помогне за повече от година, година и половина, но пък категорично ще попречи на бизнеса. Виждаме, че в редица международни класации продължаваме да спадаме все по-надолу и по-надолу. Губим свои предимства, които сме имали чрез ниски данъци. Примерно до година ще се увеличат осигуровки. Имаме идеи за различни видове нови данъци, които за радост не намират
за сега обществена подкрепа. Но реална ли опасността, за която предупреди Горанов, че ще се вдигат данъци? Аз за това, от тази гледна точка споменах, че все пак той има куража да предупреди, че това ще се случи. Добре, това е работата на финансовия министър в крайна сметка. И оттам нататък вече това означава, че дискусията поставена е темата в обществото. За същото предупредихме и ние в рамките какъв на бюджетната процедура. Аз също своето изказване тогава казах, или ще дигаме данъците, или ще правим реформи, така че да направим по-ефективни разходните сфери. Това е изхода. Изхода е реформи от хора, които къде, не знаят кажете, как да го направим. Къде трябват най-много реформи? Кажете, бил сте финансов министър. Здравеопазването. Така. Не може да се харчи все повече и повече и ефекта здравния статус на населението да е все по-лош. Другаде. Къде е другаде? Образованието и връзката му с пазара на труда. Тоест, наистина да може да даде тази квалификация, която е необходима. Бизнес средата. Категорично. Ние не чуваме министъра на икономиката да говори за бизнес среда. Говорим как идват повече чужди инвестиции, колко да са повече. Миналата година са били 3% от брутния вътрешен продукт, сега са 3,2%. Това не е някакъв ефект, който ще ни издърпа напред. А той Плевнелиев каза, че сме пета икономика в Европа за миналата година. Това, може би, това може би е сферата само на добрите пожелания, но на практика е нереалистично изказване. Добре, сега разбрах ви, но на финала... Сферата на сигурността. Също така. Виждаме там как се разбута системата, изкараха се хората на улицата, без да има някакъв ясен ефект и някаква ясна визия как се постига по-голяма ефективност на тази система. Защото тази ефективност може да се постигне първоначално, като се отделят дори повече средства, да се обезпечи технически тази система веднъж за винаги, да се квалифицират хората и всички ние да сме по-сигурни, като излезем на улицата, че не може да ни се случи. Това са трите сфери, казвате? Да започнем с тях. Тези четири сфери с бизнес средата, тъй като без бизнес среда не може да има бизнес, не може да има и дългосрочен растеж. Благодаря ви за този анализ. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре.